Пази надпревара бе пети кръг от Viva.com Downhill сериите за 2019 година. Шампионат с общо класиране и ранглиста. В Чепеларе състезанието се проведе в неделя, както обичайно, с тренировки, квалификации и финали. Преди да започнат квалификациите, научихме повече за събитието. Може да кажем, че наистина е най-дългото трасе и че състезателите много го харесват. По-различно от почти навсякъде, да не кажа навсякъде. И е доста предизвикателно. Не само заради дължината, ами заради високата скорост на места. Около 100 км в час е скоростта на пистата. Така че това е едно от така специфичните неща на това трасе. Колко са участниците, включващи се в това издание на Чепеларе Даунхил? Ами към 70 човека са тази година. Състезателното трасе, носещо името Брус Ли, е с дължина над 3500 метра, което го нарежда на първо място в сериите по дължина и включва множество технични участъци, с корени и камъни, стръмни отсечки, скокове и виражи, а някои от състезателите успяват да развият скорост над 80 км в час на определени места по маршрута. Ето и какво бе настроението на старта. Здравей, как си днес? Супер! Радваш ли се, че ще участваш в това състезание? Да, много. Това ми е любимото трасе. Ти от тук ли си? Не, аз съм от София. Колко пъти си карала това трасе? За първи път ми. Как ти се стори? Все пак е едно от най-дългите в България. Ами трудно е. Ръцете много ме болят накрая, ама е много забавно. Загряваш тялото преди да е започнало състезанието. Вече протичат тренировките. Какво ти е впечатлението от трасето? Трасето е доста дълго в сравнение с повечето, което съм карал до сега. Не е прекалено сложно, но определено има участи, в които има къде да внимаваш и какво да подобриш. Миналата година си спомням, че тук беше много лошо положението за теб. Еми да, паднах миналата година, ама тази година се надявам по-добре. Имаш ли страх, когато си падал на едно трасе? Еми има страх, винаги има страх, защото винаги си имаш и едно на ум. Забавляваш ли се днес? Забавлявам се, да, определено. Доста ми е интересно трасето и се надявам да съм първи. Днес времето е прекрасно, както и вчера. За щастие имаше в петък лек валеж, който направи трасето наистина страхотно. Не е прашно вече и не пързаля толкова много, колкото когато е много сухо. И всички са много доволни, дават цялата газ и така. Все по-често наблюдаваме жени, практикуващи екстремни спортове. На състезанието срещаме Вики Гончева, която сподели мнението си за трасето на Чепеларе. Може би това беше едно от най-яките трасета за сезона, специално в България. Много добре направено, имаше много хубав ритъм, интересно, бързо, много бързо и наистина много ми хареса. Във вашият отбор разбрахме, че има и нови попълнения. Как се справят те? Много-много добре. Днес имаме второ място на едно от най-новите момчета в отбора в категория 15-16. Това е много добър резултат и се надяваме да продължават все така да се развиват. Безкрайно много екшън и неописуем адреналин предизвиква спускане по такова стръмно и предизвикателно трасе. Но състезателите са добре подготвени и успяхме да видим отлични времена. Най-интересни бяха спусканията на категория мъже елит. Първи се класира Стивиан Гатев, следван от Валентин Тенев и Йоан Нейчев. Честит рожден ден на Валю Тенев, който просто наистина ни изуми. Цяла година не сме те виждали, но ето те тук на Чепеларе, постигаш едно много добро време. Не успя да станеш първи, но пък втори е едно много прилично място. Нали така? Мерси, да, радвам се как карах и с пускането. Изкефих се и така. Какво ще кажеш за трасето на Чепеларе? Еми, мисля, че е най-якото от всичките, на които се прави състезание. България поне. Със сигурност дори. И се изкефих на цялото, на състезанието и на всичко. Аз се забавлявах адски много, защото тази година за първи път трасето е готино и е влажно, приятно, беше перфектно. Къде ти се стори най-забавната част? Еми, най-забавната част е тук долу вече, защото наклона става малко по-голям, пък и гората е с хубава почва. Чувствам се супер, радвам се, че за финалния ми рън успях да направя един доста чист рън. Никъде като цяло не ми се наложи да рискувам и като цяло това трасе е едно от любимите ми в България и се надявам до година също да бъде включен в българските Downhill серии. Разширен репортаж от провелото се събитие очаквайте само в предаването Актуално,
Какво ни разказаха участниците и как преминаха битките много скоро само по Хоби ТВ.